искаш. Кога помните? Сега искаш? Трябва да видим тук как върват обикновен календар. Тук нямат такива работи. Не бе, календари по магазините има. Фалшиви са те. Нищо общо. Сега година ще я скупа от 100 календар. Той е научна сцена. Той ще излиза четвърта сутринта. Ще спие до вечерта. Да. Ема ти опитах си на работа, тъй че... Аз мога да отидам към... Ще каже, трябва да е съвсем на порано. Като няма да кажа. Не, нищо, ама... То за нас, ние за него. Не трябва да правя на хората хубаво. Може да правя 8 часа отгоре. Да, 8 часа, ако ще дойдеш, ще опиташ като нормален човек. И пак мога да тръгна. Да, ще хватлим, че тръгна и пак мога да тръгна. Той вика, ти мога да тръгна. След работа си тръгна. Викам, не, аз за работа може и ще викам. Тръгнах ли? Тук са по-дей, съм се починал, нали? Напред назад няма своим разходки. Ама да се починал, тук чаках ли? Чакахме уне, защото можеш още 6 часа да тръгнем. Юнес, да. С годината си това. Да, зимата си говоря, да. Зимата чакахме него. Да се прибернат. За всеки си прави тънките сметки, ама никой не се съобразява с тези. Като иска да тръгва. Да. Да отиде да си свърши работа, ние ще се приберем до си. За страна не ще ми по-походиш. Да. Като станичък. Не да се съобразявам с никъде. Аз ми по-хубаво така. Реално, не е хубаво да пътуваш там, ама не е хубаво, примерно, пък да се съобразявам с друг. Може да разберем, примерно, на всяка граница да се изчаква. Да го чакам. Не, примерно говоря, ако се водим, те тя 15-20 минути, не са от проблем. Нали, примерно на сръбската граница, да се изчакам. И примерно се спрял съм да пикая, той да пикая, аз ще го настигна, примерно. Или пък той спрял да пикая, докато аз... На границата по-стръм да го чакам, като се разпреда или половин час. Аз да го чакам. Аз не се обвързвам да такова ми смята. Аз му кажа, ще спрем на тази граница и най-вече да заведем. Нали? И ще съм спрем. Ти ще направиш на лист. Ще отвориш картата и ще гледаш след бърно искането да ще заведа. И тук някъде ще заведа, нали? Ще направим график долу-горе. Ако вземе много дъкта, аз не си направя да къде какво ще зареждам, може да спрете ще до там. Вече ще правя изключение, ако не са дъктай. Нали, защото някога трябва. Има време докато стигнеш до там, пък си се доходило, трябва да отидеш.